Сребърен животворен еликсир от Евитерапия. От древността се знае, че във водата, слаган сребърен кръст, тя става лековита. Религията казва, че водата става светена. Истината е, че се използва за пръскане на болни, за да се излекуват бързо. Това е така, защото когато сребърния кръст се къпе в каквато и да е вода, се отлагат микроскопични частици от среброто. Те действат благотворно върху организма и действително човек бързо оздравява. По този повод са направени научни изследвания и се установи, че използвайки технологията за отделяне на наночастици, обаче не в каквато и да е вода, а дестилирана, която е абсолютно чиста и освободена от каквито и да е тежки метали и замърсявания, тогава лечебното въздействие е 1800 пъти по-силно и по-лечебно. Точно по това се различава сребърния животворен еликсир от всяка друга светена вода, преструктурирана вода или пък сребърна такава. 1 литър сребърен животворен еликсир се прави в рамките на почти едно денонощие, а ефективността върху здравето е много по-голям спектър в зависимост от различните концентрации. Болестите, за които сребърният животворен еликсир помага, е изключително много дълъг и наброява над 600. Ето някои от тях: ангина, акне, алергии, апендицит, артрит, брадавици, бяло течение, всички видове вируси, възпаление на сливиците, възпаление на очите, на ушите, на устата и гърлото, гастрит, гонорея, гъбички, диабет, дизентерия, екземи, енцефалит, изгаряния, импетиго, което е инфекция, причинена от бактерии, стафилококи или стрептококи, инфекции на пикочния мехур, инфекции на простатата, инфекции на щитовидната жлеза, кандида, кандидоза, кератит, колит, конюнктивит, кучешки парвовирус, лаймска болест, лошо храносмилане, лупус, магарешка кашлица, малария, менингит, отравяне на кръвта, отслабване на имунната система, паразити в кръвта, разширени вени или вътрешни разширени вени, паразитни инфекции, плеврит, пневмония, подагра, подути и замръзнали места, проказа, псориазис, пърхот, дерматит, рани, кървящи и труднозаздравяващи рани, ревматизъм, ринит, себорея, сенна хрема, сифилис, скарлатина, стафилококови инфекции, стомашни инфекции, стрептококови инфекции, токсемия. Токсемията, ако не знаете какво е, това е наличие на много токсични вещества в кръвта. Трахома, туберкулоза, хепатит, херпес зостер, херпеси, хламидия, холера, цистит, тумори и рак. И за всеки проблем има различни дозировки и препоръки за използване на сребърния животворен еликсир. Всеки поръчал ще получи лични дозировки според неговия проблем. Сребърният животворен еликсир никога не може да се предозира. Може да не ви достигне, но не и да се предозира. Това е най-хубавото нещо, което можете да направите за себе си и своето здраве. Виж видеото на резултатите на мокра екзема и след това другото видео с резултатите с запушен нос. Здравейте! Имах мокра екзема под гърдите си, съответно от изпотяването, и ползвах сребърен животворен еликсир на Евитерапи.
Съответно, след 7 до 8 дни пръскане изчезна проблема и сега съм добре. Благодаря много. Ползвайте! Добре. Тук втори ден, всъщност 12 часа след първото напръскане с този еликсир с сребърни наночастици. Тук сърбежа е спрял и е много по-спокойно. Как се усеща мястото? Спокойно. Добре, няма сърбеж. А преди имаше ли сърбеж? Добре, сега ще го напръскаме пак. Добре, чудесно. Имаме резултат. Благодаря. До 8 дни пръскане изчезна проблема и сега съм добре. Благодаря много. Ползвайте! От 2 седмици ползвам сребърния животворен еликсир, тъй като имах проблем с носа, който е от 5-6 години. Имам изкривяване в дясната част на носа и откакто го ползвам, постепенно проблемите отшумяха. Дишам нормално, никой вече не се оплаква, че хъркам и секрета от носа ми намаля. Така че, ползвайте го. Сега, хора, ще ви направя една демонстрация с сребърния животворен еликсир. Знаете, че кучетата си смърдат на кучета. Това е факт, неоспорим. Обаче сега ще видите как съм дресирала Емко. Емко! Емко! Ела, любов моя! Ела, любов моя! Ела! Айде да напръскаме момчета! Айде да напръскаме момчета! Айде, стой тук! Стой тук! Стой! Виж! И не бяга! Ела тук, пиленци! Ела тук да напръскаме момченцето! Ето! И наистина кучето не мирише. Кучето не мирише. Това е самата истина. Емко! Миришеш ли ти, бе? Не миришеш? Да, не миришеш. Сребърният животворен еликсир прави чудеса не само с хората, но и с кучета. Това е истина, хора. Просто унищожава абсолютно всички микроорганизми. Ето сега, например, излизат от кабинета Стефи, която преди мъничко я беше ожилило нещо. Не знам какво. Сърбеше тук и тук. Еми, която снимам в момента, и я напръска с сребърния животворен еликсир и погледнете, няма нищо. Лекичко, червеничко и вече почти нищо. Това според мен е комар. Това според мен е Не, тя каза, че е жилна. Влезе, защото аз си сложих това. Не ще да е комар. И то усетих вътре в ръкава. Да. И сега сърбилите. Не. Значи само в рамките на
Няма и 10 минути. Няма 10, да. Няма 10 минути. 7. И минава. Страшно. Абе, вълшебница. Нещата са така. Много ти благодаря. Аз също. Айде. Това е специално за нос. Сега, Пръска се. скъпи приятели, искам да го пробвам, защото все не мога да дишам, все съм леко хремава, лесно настивам, пречи ми на гласа и айде да видим Какво ще стане. Това е сребърен елексир, да. Да. Поведнъж само. По принцип, когато човек няма проблем, сутрин, ако искаш салфетка, но когато има проблем, по 3 пъти на ден. Добре, днес съм Между с проблем. Ще бъдат 3 пъти. 3 пъти, да. Добре. Има ли резултат веднага? Има. Има, нали? Веднага започва тук. Да, знам. Това е моето производство. Браво на тебе. Да. Тръгна ли? Сега можеш и миризми да усещаш даже. Не си първата. Оцелих ли те? Оцелихте, да. Живота не спира да ви поднася изненади, най-различни чудеса. Това е самата истина. Да, това е самата истина. Другите неща ще ги снимаме друг път. Благодаря ти.